Ти даже като правиш секс с нея, няма да гледаш нея. Аз и много път съм правил така. И секс има лека светлина и си гледам през. Брат, И аз много- гледам себе си, брат, много се пъти, натъпвам брат, още много, повече, много брат. пъти. Поглеждам гледато, ау, Да, просто да. и пръскаш. Няма какво. Не, поглеждаш там. Добре си. Да, не мърда, живе. Бицепса, вената. Бе, това съм го правил, шегувал съм на хотел на хубав и с брат, той е някакво... Да, огледалото е пред вас и ти... Той е нарочно е направен с това. Много И съм е такъв добре. отначало гледам и съм такъв бак, точно като на порното е. Самия енгъл, самия ъгъл е точно като на порното. Съм такъв, отначало гледам, нали, газа и нали, как се пляска всичко. После съм такъв гледал себе си. О, бати преста, брат! Бати преста, брат! Кога гледам тази? Бати преста, брат! Ти преса имаш ли, бе? Къде ти преста? Все едно си на разпит. Да. Разбираш? Да. Се гледате в очите. С какво се занимаваш? Да, и такива на разпит. Баща ти е алкохолик, ли? А като си тония, Брат, това е важно! Брат, това е важно! алкохолик ли? Брат, това е важно, брат. Ако те са ходили, тя му праща снимки, нормално е, брат. Да. Той просто е бил ебати Бола, Да. как ги е поснал? Да. Аз ако съм такъв, аз мога да съм ебати Википедията, аз трябва да съм мултикаря, брат. Мисъл, аз съм се снимал с... Именно, то това ти казвам, ние Ама може не сме съм новия ги мултикар, брат. ползвал, в смисъл. Именно, То брат. това е до уважение, защото аз съм си държал и Брат, съм като доверие. съм с човека, ще изтрия всичко, аз нямам нищо в хиден в момента, дед беше пълно в хиден на iPhone-а ми, сега няма нищо, брат, защото Аз не. имаш ли? Давай. Стари, мари. Стари, мари. Чил, брат. Добре, дошли в днешния епизод. А именно, бройка джили сме. Има ли значение бройката? Трябва ли да си опитен мъж? Мъжете лъжат ли? Жените лъжат? Не знам. Сега ще разберем. Сега ще разберем. Ние Брат, лъгали всички ли сме? лъжат, значи мъжете го умножават по 3, жените го делят на 3, какво беше? Не, по две. По 2 ли? Аз Да. знам по 3, защото. Не, мъжете винаги се добавят плюс. Аз го бройки. знам multiply by 3. По 3 умножаваш и divide Аз качето бяха по две. по 2. Да, по Окей, две окей. и жените се скатават. По принцип. Добре. А ние... Има една такава песен, това че те виждам двойно правим или тройка. Така че... Знам, Добре, да почнем. Почнахме. Добре. Аз съм лъгал за бройки, със сигурност. Ама в долно, в смисъл... В горно винаги съм лъгал. Аз пък съм по-скоро обратно се правя. Аз... Като бях, нали, десен такова, като имах 2 бройки, тогава лъжех за по-високо. точно. Ама сега съм такъв, няма да си кажа бройките, аз дори не се знам бройките, ама съм такъв, ще кажа 20, брат, например. Аз... Бих казал, няма кажа, Според мен, ако някоя дама те пита на този въпрос, добре, ти колко бройки имаш? Аз нещо, което казвам най-много, достатъчно. да. Опитен съм, доставаш. Опитен, да. И знам, че по този опит, който аз вече съм натрупал, знам, че момичето, с което се занимавам, освен ако не е някаква порно актриса или някаква... Знаеш, че има по-малко. Или се казва Викториева. Примерно, защото те Виктор, да, с това. Нали, че съм по-опитен. Нищо лишука, Виктория, ама просто малко. Нищо лишно, Съберете ама- краката, не, да. Да. Нашия човек. Всъщност, рекламна пауза, тук е моя. Не, всъщност, добре, ти лъжеш за бройките си, са повече. Или поне преди си лъгал. Преди съм могъл, да. Не говорим сега. Сега, не. защото ти кажеш достатъчно. Да, то и аз не ги знам вече с точност, тъй като Се бати букуга. съм бил. Без сме нови хора. Чакай сега. И просто съм имал период, когато много ми се е пал, да съм спал с някакви момичета, където просто съм искал после да ги забравя. Разбираш, което аз мисля, че всеки един мъж е минал през това нещо. Да бе, той тук идваме за това, че първо като ме питат колко бройки имаш, брат, не знам. Също аз пълната бройки не им знам имената, както и смисъл, не знам за имената. Просто искам, има такива, Именно, дали да, знаеш да. как искаш да изтриш някакви работи. Именно да. Да, а други просто си бил пиян и си бил супер неадекватен, забравяш Брат ми някакво вика, с времето. брат, няма как да не знаеш колко точно бройки имаш и вика такъв, брат, ако искаш някой път, ще седнеш, ще си ги записваш и ще се сетиш. Пак ще забравиш. Брат, до 20 стигаме съм такъв, брат, с другите имена не ги знам. Брат. Аз нали сега се пробвах, стигнах там до доста добър число. И после такъв ще викам, това, Колко? изпускал няколко. Аз си бях преброил 40 и нещо. Ама знам, че съм забрал още няколко. Не, така това че- ти казвам, да. Да, и това имаме, например, че съм бил и в сериозни връзки. Мисля, ние казваме букуци. Тия сериозните връзки си ги знаеш със сигурност. Да, Говорю смисъл, за аз имам някакви- преди, че това е бил някакъв период от време, където не съм бил бройкаджия.
Или нещо такова. Смисъл, мене преди ми беше фикс идея, примерно натрупай бройки, стани опитен. Да. Защото след време да си знаеш, ако се хвана с някоя сериозно, аз съм съм си направил. Не, той това е, че съм наживял вече, си курви, искаш нещо сериозно. Точно. И поне аз така си го... Нещо тук, според мен лично, проблема в изневерите масово, което говорихме на миналия подкаст, всъщност, че брат, ако мъже има 3 бройки или примерно жената там има една, примерно или какво значение има, нали, примерно, ако си в връзка с такъв партньор, той не се е наживял, брат, той сега, нали, ще обича много, ама Има трябва да се наживее според мен, че да е. Примерно аз като бях в сериозна връзка, аз имах четворки, коли не сме правили, брат, пълните глупости, само курви и такъв, окей, аз ще бъда сериозен вече към това момиче. Защото аз тия неща съм си ги изживял, брат. Да. Което също е има значение според мен. А го има и другия факт, че примерно от много рано примерно имаш някаква много сериозна приятелка. Не 100%, на 90% от случаите много сериозна приятелка и ти наистина не си спал с много жени или обратно тя не е спала с много мъже и връзката вече 3-та, 4-та, 5-та година от гимназията, примерно целия университет се вземе така нататък и се разделя. И какво става? Жената, дига си бройките, не знам с колко. Мъжа, ако не е шматка, още повече. И си ги натрупа тия неща. Защото аз примерно имам приятелка, която ми е споделяла, че просто защото... Не, приятелка, да, това е едно от малкото където. Да, малко приятелки. Ми е споделяла, че те са от много дълга връзка с нейния приятел. Сега ще изложа колко, над 5 години бяха. Над 5 години бяха, момичето е 7 години по-малко. Или не, 0-1 е тя. Нищо е такова. И ми беше казал, че човек, аз, нали, ако бях с този човек, но те вече много години, той бати любовта, нали. Така, малко от време на време искам. Нещо различно, да, искам. Обаче не го прави заради други принципи. Да. Обаче ето пак тя даже ми сподели, аз даже тя колко бройки има? Не знам, съм е питал. Ми каза, нали, видяла съм, но това цялото нещо, 5 години, 5 плюс години, тя човек, нали, иска, обаче не го прави. Чувство липсва тръпката тук вече, тя няма тръпка с... Любовта има ли срок, според теб? Да. В смисъл, самото влюбване трае най-много 2 години. Ти казвам, нали, път 3, аз ти казвам 2. Не знам, нали, всеки си има, то мога да каже, някой 10 мога да каже, че никога не са, нали, аз ти казвам моето сме. И според мен са 2 и оттам вече идва, нали, по-сериозните, нали, ти всъщност малко психология, да я знам, деца вика, нали, в смисъл, ти държиш на този човек. И винаги ти нямаш тръпка с неговия брат, аз нали ти разбрах, докато не залапаш другия хуй. Напия... Аз ти го казвам, аз не искам да лапам хуища, брат, все още. Тя. Да, иска хуища, брат, много ясно, брат, защото няма тръпка, брат, тя смея да си легне, няма тръпка вече. Да. Няма... То стане ли еднотипно, в смисъл, ви толкова сте си напасани, че нали, то това е, как да подобрим връзката, правите нови неща, нали, то работи, ние сме за, и двамата сме за, в смисъл, връзки, одобряваме, нали, любов, после деца и така нататък, да. Обаче преди това, човек трябва да се наживя. Да. Поне аз. Не, точно, че ние сме много компетентни в тази сфера да мога да кажа, защото ние сме хора, които са наживяли. Или, нали, за нашата възраст сме видели именно доста. И примерно, за нашата възраст сме видели доста. Към нещо сериозно би подходил сериозно. Ако е някаква... Да, разбира се. Да, много ясно. Разбира се, ако се заслужава, то това е, че... Колко се заслужават, колко не се... Някак знаеш... Ако се казва Виктория... Той е много скептичен. Си явно нещо преживял на тема Виктория, че да... С колко Виктории си спал? Брат, нали по-рано казах, че не знам имената на момичета. Поне 3. И аз. Там... Две имаме една обща. Така, тя Виктория ли? Да. Четворката? Да. О, фак. Едната е Виктория. Окей, повече са. Давам 4. Аз му дам 2-3. Другото име, което много съм спал е Симона. Симона имам... Ти якото име, аз съм спал с Симона. Поне 5 Симона. Брат, тя ми напиши инстаграма на едната. Не, да ти напиши инстаграма. Брат, май не съм е пал с Симона. едната, знаеш как я викаме? Гъбата. Нашата компания, те си знаят, няма ги споменавам тук. Чут на миналия подкаст също това говориш. Аз не помня. Види цялата компания. Цялата компания. Ние сме... Компанията ни беше голяма. 10 човека, примерно. Значи тя е Виктория и прякора е гъбата. Не, тя е Симона и прякора е гъбата. Нашата компания... Брат, минали. 7-8 човека. Аз зато и нарочно спах с нея, просто да съм генга. Да съм с момчетата си. Да му кажеш, аз съм... имам приятел, няма му споменавам името, такъв рус със сини очи, той се знае.
той Знам ли само... го? Не знам между другото. Така, да. Той ми беше много близки сме по принцип. Той с нея само се натиска. Все, на всяка една дискотека се хващат, целуват се, това. Той иска да стане част от генга. Да, и се не става. И много забавна история. Едно друго момче от компанията, много любов за него. Те си имаха игра. Така само за шипкане. И какво там са шибали и той свършил в устата. И същата вечер въпросната гъба отива и почва да се натиска с моя приятел. И той и аз само стоим и мен ми го казва това. Ние сме заедно. Това е много гадно. Да, мен ми го казва това и пръскаме от смях. Аз викам, брат, нали, отивам, искам да му кажа, те ма бута. Не съм, викам ми, добре. Да, Ти се знаеш. до ден днешен още го е бавам. А той ти вече му Той го го казва. разбра. Той го брат, как така? Що не ми каза, нали? Я чай малко да те питам. Значи, чай са. Примерно, като ти си свършил в устата на някаква мацка, гнусната е после да целуваш. Нали? Защото съм го правил, със сигурност си го правил. Да, как? Ама Вижте, такова на приятелки, на бивши не ме е било гнусно. Да, не Мисля, те говорим. даже нарочно са тръгвали да ме целуват. Ама по принцип ми е гадно. Ама защото то няма значение каква ти е. Дали ти е бивша, дали ти е Добре. приятелка тогава. Ще трябва няма значение. По принцип, да. Но вече, нали, когато си във връзка и вие сте такива, вече не са гнуси с нея. Ма пикаеше отгоре. Да, тя ако иска се пикае Голден отгоре, шауър, да да. лапеш там, си плюете в устите. В смисъл, там гнус няма. Само Обаче ако е някаква рандомка, ще е бутна, нали? Да. Няма да ми е... Ама си го правил, нали? Да. 100%. А ти? Правил съм го, да, много пъти, брат, ама съм такъв. Брат, вътрешно ми е някакво гадно, също... Но ти не си знаеш, че то... Да. В смисъл, не е да свършиш на ръката и да почнеш да влизаш като котка. Ти между другото имаш такъв въпрос, про ли сте спермата? Между другото, тук знаеш, че Не. много голям процент от мъжете, може би като са били малки, аз не съм лично, правил съм други глупости като малък. Примерно, окей, тук много се отклоняваме от темата, но това е интересно. Брат, били сте с чеки, ама такова Групово. да, чекия парти, да, брат, да, чекия да, парти. да. Яко, силно. Ама прямо 5-6 слабо. Да, знаеш как съм блъскал такова, брат. Брат, това, Яко. наскоро Брат, беше го каза, забавно като цяло. много ясно, аз бях такъв сигурен, че всеки го е правил. Всеки мъж го е правил, не знам, искам в коментарите да кажете тук. Брат, бях сигурен, че всеки го е правил. Нали, като си малък, ти нямаш сперма дори още. Говорим, брат, тъмън То преоткриваш вие още са, порното. да, още са. То порното даже е полезно тогава. А ти помниш, свършваш и няма нищо. Да. Свършваш и цигаш гащите, бати. Даже имаше един от по-големите. Аз защото се правя на голям. Да, Пети клас. Всеки малък. И се правя на голям такъв. Той казва, какво се правиш на голям, ти още сперма нямаш, бе. И аз съм такъв, викам то как зле. Вика, аз защото не съм бил там. Аз такъв, не, Той имам, как знае. имаш, вика. Имаш друг път. И да, мисъл. Това е плюса, където си биш и свършиш. То няма Брат, какво, брат, да виж, чистиш, гащите, да, нали. да. Това ти набълно нещо опава. Значи това го бях. Абе, брат, не знам, наскоро бях питал някакви хора и бях сигурен, че няма човек, който да не го е правил. Бях сигурен, че това нещо е нормално. Да си на 11 прон, не знам, Да. и събираш 5-6 човека и си бички, и там спускаш порното, примерно. И... На телевизори всичко гледат. Да. Супер нормално нещо, не знам. И такъв викам, брат, ти си луд, как му си... И аз съм. Ама някой имаш под приятел. Да, бе, това ти казвам и съм такъв, брат, мисля, че това е най-нормалното нещо, което му направиш. Ми за олигофренчета, да. Ама Не не, е смисъл олигофренчета. според мен трябва да си биш чеки група. Като си малък. Като си малък, да. Тук ако има някакви 10 годишни дето гледат си такива, аз ще Събирайте се, събирайте се. събирам Не ви хората. цъкайте лига, брат, пускайте там Мия Те цъкат Калифа и- Fortnite, брат, те цъкат Fortnite. Ходете у вас и Fortnite. набийте една чекия, брат, да, сеща. Добре, така, връщаме се на темата. Просто иска да... Срамно ли е за жена да има бройки? Срамно ли е... Дай дефиниция за бройки. Колко бройки? Според теб е много за жена, колко е малко за жена? Не е малко, а за нормално. мен е... Аз, ако Над искам, 10. примерно Цяло. жена ми, за мен една жена е нормално да има до 10. До 10, да. И аз това. До 10 бройки в сегашното време, което живеем, за мен е напълно окей. Вече числото, като стане доцифрено, като изключим 10, 11, 12, така нататък, малко тумъч идва, тъй като в моята глава аз този човек го обичам, да. И си представям и 15 хуя Пишки, до нея, да. В нея. Защото съм имал такива връзки. Едновременно. Мисля, аз съм имал такива връзки, където са били
Нали, с времето, нали, се порука, ама са били курвички. И си натрупали някаква бройка и нали, оттам ми идва цялото желание на мен да такова, защото да не го мисля. Ама нищо по-сериозно. И го казвам, да не го мисля. Обаче няма как просто да не го мисля. Поне егото явно мъжкото, тук поне конкретно за тази тема ми е малко по-така за жена. Поне аз съм така. Докато познавам момчета, където ние сме говорили този разговор на старата ми работа, бяхме се правили точно. Бройките имат ли значение за жената. И един, тя ако спава с 5, също ми махай, Да, до 5. 3, вика до 3, викам брат, викам късмет, Да, късмет. да намериш някоя така. Другия вика, не, бройките нямат значение, той беше един шебек такъв, много... Той има 2 бройки. Да, и приятелката му имаше повече бройки от него. Направо без да го казва, то направо се разбира. Аз викам, брат, не, това са лични неща, изобщо ме интересува миналото и... Брат, не те интересува миналото. Как така? Да, много ясно ще трябва. Ако е минала целия град и се хваща с тебе, е така, максито. Но не, колкото и сериозно да е тя към теб лично. Ка знаеш, брат, че 5 от приятелите са ебали, ти, брат, не може да си... Какво да правим, брат? Максито имаше, вика човек, забивам се с една, много я харесвам, много ме кефи. И тогава Миски беше тепърва нов студент във Варна, работеше и така нататък. Не познава много момичета от Варна. И се хваща с това момиче, тя се казваше Симона. Или Виктория, брат. Честно, без майтап, Симона и Виктория, после защо, бе. И отива на работа, той беше барман, отива да го види. И там един колега му казва, брат, ти с нея ли ходиш? И той да брат, но нищо, защо? Чакай, телеграм група, Курви БГ или курвите на Варна, или бара момент. Показва, това е приятелката ти. Той такъв стои. Там бивше е нещо, снимал, качил е. И той такъв чукал апарат, така тя направо заряза. Така че миналото на жена е важно. И на мъжа, сега не може да си... да си... Аз мисля, че тук сексизма си върши. Има разлика между мъж и жена в това число. Ако те са ходили, тя му праща снимки, нормално е, брат. Да. Той просто е бил ебати Балакеги е поснал. Да. Аз ако съм такъв, аз мога да съм ебати Уикипедията, аз трябва да съм мутикаря, брат. Мисъл, аз съм се снимал с... Именно, това ти казвам, ние може сме новия мутикар, брат. Именно, брат. Това е до уважение, защото аз съм си държал. Брат, като съм с човека, ще изтрия всичко, аз нямам нищо в хиден в момента. Дед беше пълно в хиден на iPhone-а ми. Сега няма нищо, брат, защото... Аз не. Имаш ли? Давай. Стари мари. Стари мари. Не, аз всичко съм изтрил, защото, брат, аз малко се познавам и бих бил от хората, които бих го качил. Такъв напук да я гадна нея. И съм затова още като махам. Аз пък знаеш какво правя? Примерно с някой нов, нещо конфликт на интереси стане. След време, примерно. Такъв стои и си го отварям и си казва, да бе, какво ми се правиш, нали, примерно, или какво ми говори? Гледам и си казвам, добре беше. Добре съм се справил. Това е смисъл, нито го показвам на приятели, защото аз съм си държал на тия момичета, не го такова. Той много ме дразни, тъй като наскоро ми се случи един познат, нещо си говорим, той такъв все едно едва ли не да изпъкне. Брат, виждаш така, някаква готина беше. Как е, бъй се пуша някакво това. Викам, брат, нали, каква е тази? Викам, Евала, нали? Брат, с нея ходих. Година и кусо, викам, брат, за какво ми го показва? Ние сме близки. Ако сме близки, нали... Той значи, щом не ти е близък на те, той го е показал, брат, на... Да, което е тъпо за мен лично е тъпо. В смисъл, ако сме брота, братя от различни майки, го разбирам, нали, повече го разбирам, въпреки че, нали, аз съм го правил, показал сме с някакви работи в гимназия, това не ми е важно, да покажам някакви работи. Но аз съм си го минал това, обаче е такива... в гимназията не ти е важно, в гимназията съм го правил, обаче вече сега не ми е важно да се изпъквам. Защото то се разбира вече изобщо самият ти подход към момичета. Ясно е, примерно, ето, имаме конкретен 50. Не, то се вижда ти, защото има такива ред, аз много ги еба, примерно имам един приятел, брат, се сещаш кой е, и той е такъв, всички ма гледат, всички направо искат да ме ебат, и той отива почва да се говори с тях, и той е такъв, супер пияне ти баща. Антипатично, брат, и то се вижда това и с някакъв такъв. Ако този човек ми говори как всички искат да го ебат и как всички момичета са луди по него и такива неща, брат, по самите първи 10 секунди, деца вика от разговора ти с момиче, рандом, което срещна от дискотеката, аз мога да кажа дали беше или не. Всъщност, то се усеща. Ти ако си някакъв говориш някакви глупости, брат. Усеща се, даже има такова проучване,
жената, нали, те преценява до първите 3 минути. И си казва, окей, аз бих спала с него. Нали, вече след време, нали, може да се промени, Да. обаче първите 3 минути са първото впечатление, където сега, Мгм. направо тя те усеща, защото имат развито чувство. Да. Нали? Право те усеща начин, по който говориш, нали, какво й казваш, нагъл ли си, не си ли нагъл, умно ли го изиграш, не спрямо нея. И много добре, даже една ми беше казала, преди време една сервитьорка, сме на масата, пушиме там наги работи, взели сме се и типичното аз се разливам отново. Мен Това го разправя, това го да, разправя вече. то ми Това го разправи на подкаст. разправя ли съм го Мисля, вече? че да. Добре, разля го. Да. Просто- Тя дойде, супер такова ми каза, че доста интелигентно, нали, без Просто е прекалено- подходил различно, защото аз вече помня историята. без по-голям натиск едва ли. Не съм я Точно, че натиснал. ти имало 20 други, които тъката тая вечер се е сваляли. С такива, ела, тук ще черпеме. Да, А той е бил да, такъв да. супер. То какво беше точно? С Чил, какво- буквално, чил брат. Чил брат, Тя, буквално. говорих с нея такова, викам, ако искаш, ела. Да, Ако не и тя е искаш, дошла. окей, аз те разбера. Защото И тя, подхода му, добре. подхода му И в бам. случая е правилен. Нали, към всяка жена има различен правилен подход. Нали, не е винаги едно и също, някакъв Да. скрипт. Примерно, Няма. питаш чата какъв е най-подходящия, нали, такова всичко Аз съм разговор. го правил, аз ти го споделих вече. Да, ама той е различно. Да. Различно е, брат. Да, Ти различна си- ситуация. Тя ти е тук, тя По ти е на принцип има леглото. важни точки. Тя е дошла у вас. Това е супер Да, голям да, фактор. Ама виж сега, има важни точки, защото като каза скрипт, има важни точки, на които човек трябва да се придържа. Да, Според мен, за да има успеваемо с жена. И тук е малко, примерно, тип, оставя тя повече да говори, така някакви базови неща. Да, даже той не е толкова. Ами да, усмихвай се, гледай в очите, не натискай прекалено много. Говорите за теми, които на двамата ви вълнуват. То веднага ще се види дали ще си вайбни. Брат, това се случите малко наскоро ми се случи, защото принцип е така, да. И Това винаги го правя. Винаги. ти ми каза някакви чит кодове, как като отидеш някъде с маската на среща, примерно да седнеш до нея, Да. а не срещу нея. И защото аз съм такъв Пробвай брат, го. да, пробва го и важи, защото аз не се притеснявам да си говоря с теб. Да. Обаче те, и то, примерно някой път, не е всяка мацка, нали, но примерно тази конкретна мацка ми се случи така. И такъв аз, защото викам, брат, тук проблема не е ли от мъжа, защото аз ако те гледам тебе в очите, примерно, тебе в очите, и тебе, всичките мога да гледам, но съм такъв, примерно аз знам, че аз се притеснявам, обаче като тя се притеснява и то пак разговора тръгва на по-зле. Сещаш, тя примерно даже ми сподели, вика, аз човек ме е трудно да те гледам в очите. Аре, бе? Да, брат, и аз съм такъв, окей, лад. И какво стана с теб? Нищо спахме. Значи се Не, тя много ме харесваше. Добре, да, то човек има такива хора, които са по-затворени. Да. Тя може много да те харесва, обаче просто да е по-затворена. Да. Което е окей, сега тук аз примерно не харесвам точно. Защото мисля, че ми го казваш с целта, аз следно да избягна от личния контакт. От точния контакт. Ти? Не личния. Седно да, че Не, като мъже не бяга от това. Именно, и аз съм Не, такъв, да. брат, аз нямам никакъв проблем с това да те гледам в А ти си очите. го разбрал така ли, бе? Ми така си мисля, един Не, вид, бе, че сядаш до нея, защото когато си срещу нея, си по-близък с примерно, нея. така както сме, все едно, нали не си говорим подкаст, но все едно си на разпит. Да. Разбираш? да. Се гледате в очите. С какво се окей. занимаваш? Да, и такива на разпит. Баща ти е алкохоликле. А като си до нея, Брат, това е важно. Брат, това е баща ти е важно. алкохолик ли? Брат, това е важно. Брат. Някакви дади issues. Мравни, да. Брат, момичета развиват дади issues и някакви, не точно дади issues, ама брат има си. Така, Това, давай. което Просто беше разкри, че влязете лице срещу лице и има разстояние. Първо масата е така, е много по-неестествено такъв да ходи. По-студено е Да, някакси, по-студено. по-студено А е. когато сте вече един до друг, може нещо на телефона да погледнеш, да покажеш, нали, такова, Да, скъсаваш да. дистанция, да й кажеш, нали, виж, погледни, да докоснеш до кръка, пак да И смахнеш. вече виждаш Нали, реакцията й. такъв допир, Ти пробва да докосваш, че ако е... Тестваш. Какво правиш ти? Сега няма да я хванеш. О, Да. Нали, Пробва е така нещо, е ще леко. потъркам котето за късмет. нали. Именно, Да, това е, че да. ако си близо до нея, може да не направиш, тя ще се усмихне, като го направиш. Виждаш и фидбека. Да, Всъщност. точно така. А пък ако фидбека е... Ти Какво няма да го става, направиш човек? пак? Изчакай, Да. ще видиш, нали? Да. Да. И тук идва както с тия 3 минути, дето викаш в начало, първите 3 минути, дето ти можеш да си най-голям простак, брат, защото те харесват да си простак. Не всяка, зависи колко простак си. Зависи, да. Много зависи, защото ни казваме Защото простак. в дискотека ти не можеш да отидеш да обясняваш за живота, за глобалната топа. Аз съм го правил. И ми се получи. Защо? Окей. Мацката, типично Барби. Най-голямата кифла. Да, аз си мисля. Да. И един маняк от нас ще отива
Али, отива да забива. Някакви глупости говори там, да я знам. И тя нещо го реже. Обаче така се изказа, че на мен ми направи доста добро впечатление. Такъв чувам, викам, човек, ти защо ми причаш на такава маска? Да. И тя така отстана интерес, направо такъв едно лек контраигра. Тя, защо? Така те много ме подценят, аз почнах да си говоря с нея. Тук да кажа, тя изглеждаше на типичната кифла. В смисъл, най-кифла момичето, което можеш да представиш, да. И почнахме да си говорим, и много интересен разговор. Много интересен. Тя после остана, час и половина, към 2 часа си говорихме само важните. Такива сериозни теми. Да. И беше пак тя. Тя много ми се скефи. Аз особено тогава си бях много в сила, бях такъв много разговорлив. Но той беше за една седмица 3 пренамежда такова. За така ти беше. Една седмица 3 на морето и после се припарах още една, да. Пак за 10 дена 4. Много силен. Така че, ако искате съвет, знаете кой пишете, че брат. Тук много брат идва. Това първото впечатление, също си правиш някакво първо впечатление с този човек, обаче не винаги е това. Ние бяхме видяли като най-голямото Барби, най-голямата кифла, най-тъпия борсук, брат. А тя всъщност се е оказала. Кефичка просто кифла. Да. Така стоиш и тя като се отвори устата, ми става много интересно, нали? Много готино се беше изразила в тази ситуация. И аз такъв, вау. И просто сигурно да си говоря с нея, даже без намерение да зарибявам. Просто исках да си поговоря с нея, исках да видя каква е. Да. И тя на нея това и стана готино. Аз в принцип вече така правя, доста пъти така правя, че си крия намерения. Те намеренията са ясни винаги. Не е нужно постоянно да й показваш, аз искам да те. Аз искам, нали, това. Както правят 90% от хората. Да. Тези, които са шебеци. Брат, мачва са с нея в Тиндър, отива, води една гледка с пробитата си BMW, брат, там някакво. Еко. И веднага почва да е, брат, не. Еко. Не е знаеш ли колко такива им се получава? Много зависи вече. Получава се, Така. Ако е Виктория, ще стане. Да, съди по мен. Ако не е Виктория, брат, не знам. Ти точно, че ти имаш друга тактика, където да не я натискаш, да не я таковаш и те сами го търсят, но брат. аз това съм го направил. Като супер смарт. Така, приказка. Как да спиш с 100 момичета? Как се спи с 100 момичета? Като питаш 200. Мене са ме рязали много повече, отколкото аз съм станал. И което е напълно нормално. И аз примерно съм имал моменти на несигурност. Бам! Застрелян. Направо се усети веднага. Имал съм моменти на направо човек, направо директно ми казвам, давай. Дай се. Пау, застрелян. Аре, пусни ми, бе! Да, аре, пусни ми. Пусна ли ми? Не. Сказах ли си коя? Сказах си го. Да, и за мен е важно човека да има опит. Да, се върнем на... Връщаме се. Добре Важно за е човека да има жената, опит. добре И за мен е жената, до 10, така. по принцип при жените според мен е много важно, примерно първата е любов, първата е бройка, първата Дали е травмирал две, много. дали е бил добър път, дали е научил, защото може. И тя може с една бройка да прави по-добър секс. Някой с 20. Да, факт. Напълно възможно. Ама Защото те съм повече, спал с както такива са ги момичета. направили на 13, то какво да имаш? Он е бил на 16 години някакъв любов. Да, но това не е нещо нормално. Но спал съм с едно много, много хубаво момиче, където беше срам от себе си. Казах. Да. Фак казах го, фак, да. Аз просто Да. То да не е само една, бе, чакай. Чакай. Да не е само една, ама да, и това е 100 бройков вече до самочувствие и такива неща. от към мацката. И от към маските, от... Да, много ясно. Това е много важно. Самочувство на мъже идва първо тялото, защото ако изглеждаш добре, ако много ти се кеф, ти ще си кажеш, да, ти даже като правиш секс с нея, няма да гледаш нея. Аз и много път съм правя така. И секс има лека светлина и си гледам престо. И аз гледам себе си, брат, се натъпвам още повече, брат. Поглеждам гледато, ау, направо ще убие и пръскаш. Няма какво. Не, поглеждаш там, добре си. Да, мърда, живе. Бицепса, вената. Бе, това съм го правил, шугал съм в хотел, нали, на хубав, и с брат, той е някакво... Да, огледалото е пред вас и ти... Той е нарочно направен с това. Много И съм е такъв добро, начало гледам и съм такъв, бак, точно като на порното е, самия енгъл, самия ъгъл е точно като на порното. Съм такъв, начало гледам, нали, газа и, нали, как се пляска всичко. После съм такъв гледал себе си, бати преста, брат! Бати преста, брат, къде гледам та? Бати преста, брат! Ти преса имаш ли, бе? Къде ти преста е? И такъв то... И това помага даже повече, отколкото да смиш за бабе. От първия. Знаеш ли какво? Да се гледам себе си и съм такъв, бах ти мачото, брат. Честно, и помага повече, колкото да смиш. Знаеш какво Не се знам, сетих? Можем да кажем една странна история.
една от най-срамните ти истории с момиче по време на секс. Да, по-сегашко. Дето плака, това говорихме, бе. Друга? Рекламна пауза. Рекламна пауза, чакайте да помисля. Втори се прави.